И така, здравейте всички, аз съм Epic Dreamer BG и днес си играем Hide and Seek. И аз съм Seeker, за жалост. Да, сигурно много хора. Сега ще кажам какво означава това, макар че съм сигурен, че хора, които играят Minecraft, знаят какво е това. Това е креница. Някой е Seeker и трябва да открие другите са блокчета и трябва да открие другите хора блокчета, така да го кажа. И сега съм Seeker. И трябва да гледам нещо по-подозрително. По-странно. Така да се каже. Сега аз не намерих нещо такова. Само аз съм Seeker, отдеве бях Hunter. По-странно нещо. Не знам какво по-странно нещо има. Такова нищо аз не намерих по-странно. Отивам сега някъде горе. Изчакайте малко камерата да оправя. Чакайте. И така, някакво. Сега малко гадно може да се вижда, но в другия епизод обещавам, че ще е по-добре. Сега и така ще. А в другия епизод вече ще е по-добре. Обещавам в другия епизод ще е по-добре. Сега като свърши играта ще свършвам епизод, защото нямам много време. Да кажа, утре тръгвам за море. Сега сигурно на 20 кажат. Сигурно на 20 кажат, че няма да снимам клипове. Ще ходя на море, но ще снимам клипове там. Кога съм на море, това не ми пречи да снимам. Това да снимам не ми пречи. Тъй, че клипът стане много кратък, но какво са прави? Така е. Нещо подозрително. Нищо не видях. Честно казано. Това не. Някой. Това блок, че се беше тук. Тук е сега ще видим. Нищо подозрително. И аз 50 секунди ще свършим, аз никога не съм намерил. След 43 даже. Аз се покажеш ли къде си? Ти не. Нямате на тук нещо такова, вътре трябва да го подозрително. Нищо не брам. Не знам просто къде може да се скрили. Нямам никаква идея. Хора, обещам. Другото видеокамера ще е много по-добре. Се опитам да е по-добре. И малко да е по-добре. И да, хора, това е всичко от мен. IP на сервера ще има в описанието. Играйте в сервера, ако клипът ви е харесал. Ако клипът ви е харесал, харесайте. Абонирайте се, дайте получите на този клип и чао!